Как ми предложиха повишение, за което не съм кандидатствала, не съм искала, докато си седя по леопардовата рокля вкъщи. От 10 дни участвам в нов за мен глобален IT трансформационен проект на HP и още уча кой е, за какво се борим, какви са проблемите, какви са груповите динамики. И си седя вкъщи в 8:30 с вързаната коса на 365 градуса в София, като ми се включва по Teams голямата шефка. И аз си мислех, че ще е нещо типа да се чуем за 5 минути, всичко наред ли е, а тя почна да ми обяснява пак по организационната карта как този проект е разделен на 3 големи хоризонтали и после вътре има един куп, вертикали и аз за коя част там отговарям, коя вертикала. И аз си казвам, да, за 10 дни, поне това съм го разбрала. И тогава тя каза, искам да ти предложа да ръководиш целият проект. Първоначалната ми реакция беше да й кажа, звучи интересно, все пак трябва да говориш с моята менеджерка. Но мисля сега отида и да й напиша, искам тази роля. Ако искате консултация как да спечелите вашата мечта на работа, запишете се на линка тук за безплатен 5-минутен разговор с нас от Имаш HR.